Поведението на Радостин Василев, как го определяме, като една мутра? Ами аз не бих казал, че е мутра. Днеска дойде един човек, който каза, че дъщеря му във втори курс е набила Радостин Василев и за това са я наказали. Да. Сега, мутра, която го е набило момиче, не може да е мутра. Е псевдомутра. Да. По-скоро аз мисля, че наистина има някакви субстанции, които го превъзбуждат. И поради тази причина трябва да заменя валериана с лексотан. Защото валериана не действа на хора с увреден мозък. Нали? Той здраво е третиран с други субстанции. Може и нещо по-силно да му даваме, като примерно конска опойка или аз не знам как, само и само малко да той се превъзбужда. Той наистина рие като жребец, който е преди състезание. Проблемът е там, че се подигра с изключително много хора, българи, които са вложили бъдещето. Семействата на хората, които са вътре. Се разведоха за всичко това, което се случва. Повече от 2 са. Даже и повече. Само за последната седмица говоря. Което какво означава? Ами, това означава, че политиците, вместо да правят нещо за хората, те им разрушават живота и им крадат парите.